Европейският зелен пакт или така наречената зелена сделка е план за действие, който цели икономическото развитие да не става за сметка на околната среда и човешкото здраве. Това е дълбока промяна на икономиката, на обществата и на мисленето ни. Целта е икономическия растеж да бъде базиран на естествените, възобновяеми природни ресурси, които не влияят негативно на планетата, а всеки човек и регион да получат подкрепа в прехода. Зеленият пакт е обект на множество спекулации, конспиративни теории и дезинформация. Знаете ли, че глобално затопляне няма? Конспиративни теории, които отричат глобалното затопляне, определят Зеления пакт като част от световен заговор за климатичен локдаун, климатична диктатура и климатичен фашизъм. Има пълен научен консенсус, че неблагоприятните климатични промени са реалност и че се дължат на човешката дейност, а не са част от естествен природен цикъл. Всъщност, температурата се покачва по-бързо от всякога. Не е истина, че заради намаляването на въглеродния отпечатък, Зеленият пакт ни забранява определени храни, дрехи или услуги. Зеленият пакт не ни забранява да пътуваме или да се отопляваме, а цели да ограничи вредното влияние на тези дейности върху природата и здравето ни. България е сред държавите в Европейския съюз с най-мръсен въздух. Най-много българи са починали преждевременно заради мръсния въздух. Основните замърсители на въздуха у нас с фини прахови частици, азотен и серен оксид са въглищните електроцентрали, битовото отопление на въглища и транспорта. Зеленият пакт изисква огромни инвестиции и усилия, но цената на бездействието би била твърде висока. 400 000 души годишно ще губят живота си преждевременно заради замърсяването на въздуха. Цените на храните може да нараснат с 20%. Потенциалните икономически загуби се оценяват на 190 милиарда евро годишно. Невярно се твърди, че обикновените хора ще платят цената за зеления преход. Европейският съюз е създал механизми чрез Фонда за справедлив преход и бюджета на Европейския съюз, държавите и техните граждани да бъдат подпомогнати и справедливо компенсирани. Само от Фонда за справедлив преход България ще получи близо 1 милиард и 300 милиона евро. Българската държава решава сама как да инвестира тези средства, така че икономиката да работи по природосъобразен начин, а гражданите да получат подкрепа, за да посрещнат краткосрочните трудности и успоредно с това да се преориентират към професиите на бъдещето.